Добър вечер, уважаеми зрители. Днес предаването е в две части. В началото ще разговаряме с управителя на областния информационен център Галина Минчева за това как вървят програмите на територията на нашата област и за едно много интересно изследване по определена методика, кои са най-големите проблеми, които в следващия програмен период потенциалните бенефициенти на програмите на Европейския съюз могат да бъдат разрешени с европейски пари. След това ще видите и едно изявление на министъра на образованието и науката Красимир Вълчев. Днес той е в нашия град. След обяд беше в Шуменския университет епископ Константин Преславски, а преди обяд посети град Смядово. Там той разговаря с представители на хората, които ръководят системата на образованието, за това как се решава проблема с обхвата на децата в детските градини и в училищата, най-вече в така наречените рискови социални групи. Нека обаче най-напред да чуем какво ще каже за вас Галина Минчева. Здравей, Галя, добре дошла. Благодаря. Нека да започнем обаче от тук. Днес завърши вашата информационна кампания. Последният град беше, доколкото разбрах, Нови пазар. Едно обобщение за това какво направихте в региона. Около 200 души, даже малко над 200, са посетили нашите информационни събития във всяка една от общините на територията на областта. Интересът е обясним, защото по време на кампанията нашата цел беше да представим актуални процедури за кандидатстване, тъй като кампанията е част от нашия годишен задължителен план за изпълнение, по информиране на общността за така по-интересни процедури, от които могат да се възползват и да кандидатстват. Това, което представихме в рамките на кампанията, беше подмярка 641 за инвестиции в неземеделски дейности в селските райони. Една дългоочаквана мярка, за която многократно сме споменавали във вашето студио. Друго, което представихме, беше една процедура по оперативна програма развитие на човешките ресурси за социално включване на уязвими групи. Друго, което така провокира интереса на местната общност и най-вече на неправителствени организации и най-вече на читалища, защото ако те са юридически лица с нестопанска цел, имат такава регистрация по този закон, могат да кандидатстват, допустим бенефициент по програмата за финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, една програма, която е финансирана от фонд Активни граждани. И разбира се, заради това, че все пак бяхме и в община Шумен, и в общините основно, нали, от региона, представихме Красива България. Тази програма, знаете, ежегодно дава средства за инфраструктурни мерки. Аз съм доволна от тази последна кампания за този проект на областния информационен център, защото мога да кажа, че през годините, за целия период, в който съществуваме общо 6 години, така поддържаме един постоянен интерес от страна на бенефициентите от цялата област към събитията, към това, което представяме, към информацията, която им подготвяме. А сега малко статистика, как се реализират програмите на територията на нашата област? Това, което така представлява интерес, може би, за хората да чуят, е с какво помогнаха фондовете на територията на община Шумен и с какво отделните програми така помогнаха. Аз съм извадила една статистика от информационната система за управление и наблюдение. Това е основният информационен източник за това как се изпълняват програмите. Тук не се включва програмата за развитие на селските райони. Да, ИСУН може да бъде използван за подаване на проекти по програмата, но няма такава информация справочна за изпълнението на тази програма. Включила съм не всички оперативни програми, защото има такива като оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура, които така община Шумен няма как да има проекти по тази програма. Но останалите, които така са по-работещите програми, винаги сме отбелязвали, че това са развитие на човешките ресурси, иновации и конкурентоспособност, региони в растеж. Това са програмите, които така съм извадила като суми, като процент реално изплатени средства към момента към бенефициентите. Разбира се, няма да пропусна и оперативна програма Околна среда. Общо, като брой проекти на територията на община Шумен, говорим за териториален обхват, а не за общинската администрация, са сключени 58 договора за изпълнение на проекти по всички програми, които, нали, общината може да кандидатства. Говоря за бенефициентите от общината, не за община Шумен, пак казвам. Около 200 милиона лева до момента са така привлечени по тези 58 договора.
От тези около 200 милиона лева, грубо казвам, 198 милиона 940 хиляди 980 лева и 38 стотинки е точната сума. Реално изплатените са почти 70 милиона и половина, 43% от стойността. От тези 200 милиона безвъзмездната финансова помощ е малко над 165 милиона лева, 83% съставлява и съфинансирането от страна на бенефициентите, защото тук са общо всички програми, които са работили на територията на общината. Имам предвид оперативна програма иновации и конкурентоспособност, оперативна програма развитие на човешките ресурси, по които има и съфинансиране. Затова този процент е 17%, то е среден процент общо взето от всички програми. Сега вече конкретно програмата на общините. Оперативна програма Региони в растеж. Тук три общини са ползвали средства по тази програма. Основно община Шумен, тя е основен бенефициент, с три проекта на обща стойност малко над 20 милиона лева. Вие знаете, че има интегриран план за градско възстановяване и развитие на обща стойност 26 милиона. Да кажем, че по-голяма част от средствата са привлечени, контрактувани са към момента. И около 45,63% от договорените средства вече са реално изплатени на общината, поне според статистиката на ИСУН. А от тези малко над 20 милиона, 320 хиляди е само съфинансирането. Останалите средства са безвъзмездна финансова помощ. А другите две общини, Нови пазар, има 7 проекта, 7 договора на обща стойност 7,6 милиона. Като около 60,64% от договорените средства са реално изплатени към община Нови пазар. И община Велики Преслав има един проект за деинституционализация на знаете, има такъв проект, по който могат и общини, които са извън Шумен, да кандидатстват в рамките на областта. Та Велики Преслав е с този един проект на обща стойност 746 500 лева. Като 34,54% са реално изплатените средства от този проект. Той е на 100% безвъзмездна финансова помощ. Така че можем да кажем, че като цяло оперативна програма Региони в растеж е с 11 броя проекти към този момент в цялата област. На обща стойност почти 29 милиона лева, от които около 28,3 милиона са безвъзмездна финансова помощ, 401 806 лева са съфинансирането от страна на бенефициентите, реално изплатените са почти 14 милиона. По тези договорени 29 почти. Останалите програми, оперативна програма Околна среда, два проекта на община Шумен, на обща стойност малко над 13 милиона. Тук влиза интегрирания воден цикъл 2, като реално изплатените средства от договорените са 65,21%. Тук отварям една скоба да кажа, че ние работим с новата информационна система за управление и наблюдение. Знаете, че в началото на програмния период, на втория програмен период 2014-2020, беше направен обновен ИСУН. А стария ИСУН не се използва. Тоест в него всички договори, които бяха вкарани до 2012 година и 2013 година, които са били договорени, нали, в рамките на първия програмен период. Но има такива проекти на територията на областта, които са договорени в рамките на първия програмен период. Например, сключени са договорите през 2012 година. И по правилото N плюс 3, което сме го коментирали за изпълнение на проектите, тяхното изпълнение е продължило и в новия програмен период. Тези проекти, тези договори не са в новия ИСУН, с който аз съм работила тук, а са в стария ИСУН. Така че е възможно и тук конкретно за околна среда става дума. Има един проект, който е на община Нови пазар. Той е приключен 2017 година и поради тази причина той отсъства тук от статистиката, но те също имат за пречиствателна станция проект по околна среда. И той се отчита в този програмен период. Оперативна програма развитие на човешките ресурси. Това е най-достъпната програма. Винаги съм го казвала, така излиза и по справката от ИСУН. Всички общини, нито една община не е пропуснала да кандидатства и да сключи договор по тази програма през втория програмен период. Тук имаме общо 33 проекта до момента, от които, разбира се, повечето са на община Шумен, 14 проекта.
По-малките общини са с по един или по два проекта. Говоря, например, за Хитрино, за Върбица, за Каолиново. Те са с по един проект. По два проекта имат Венец и Каспичан. Три проекта имат Велики Преслав, Смядово, Нови пазар и Никола Козлев. Като обща стойност са тия 33 договора. Почти 6,8 милиона са привлечени в рамките на оперативната програма, от които безвъзмездната финансова помощ е около 6,7 милиона. Съфинансирането е в размер на 58 766 лева и реално изплатените са малко повече от 65%, от порядъка на 4,8 милиона към момент. Изобщо, ако ви прави впечатление от досега упоменатите програми, наистина процента на реалното изпълнение на средствата се движи много добре. В повечето програми е над 60%. Изключение прави само оперативна програма иновации и конкурентоспособност, която оставих накрая. Винаги съм я давала като един добър пример, защото това е програмата за бизнеса и интереса на бизнеса е винаги висок към тази програма. Но тук прави впечатление, че процента на реално изплатените средства е под 50% към момента. Иначе проектите, договорите са 40 на брой към момента. Общата стойност е почти 42,5 милиона лева, като тук процента на съфинансирането е доста голям и в зависимост от характера на проекта, в зависимост от характера на предприятието, микро, малко или средно, знаете, че има различни интензитети на помощта, които могат да варират от 50% и дори понякога под 50% до 70% БФП, а съфинансирането съответно 30% и повече от 30%. От страна на бенефициента. За това и размера на безвъзмездната финансова помощ на фона на контрактуваните 42,5 милиона лева е 24,2 милиона лева. Съфинансирането е в размер на 18 милиона лева и реално изплатените са почти 12 милиона от безвъзмездната финансова помощ, казах вече, под 50%. Това е така по-интересното за програмите. Ние ще представим още по-пълна картина за изпълнението на оперативните програми, но очакваме така по-към края на годината да стане това, за да имаме повече данни. Ще включим и други програми, като оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Но това ще се случи на нашата заключителна пресконференция през декември. Сега за анкетата, която направихте. Ние направихме тази анкета в рамките на обща инициатива на мрежата от областни информационни центрове по молба на Централното координационно звено към Министерски съвет. Целта е в хода на програмирането, което сега започва на новите оперативни програми, ние да подпомогнем този процес, като проучим обществените нагласи за това как в регионите фондовете да помагат през следващия програмен период от 2021 до 2027 година. Анкетата беше подготвена от нашите колеги от Централното координационно звено. В Шумен ние решихме да разпространим тази анкета не електронно, за да имаме по, така да се каже, експертна информация, която е събрана в анкетата, а не така общодостъпна, защото въпросите биха затруднили някои хора, които нямат познание за фондовете, нямат познание за кохезионната политика, не знаят всъщност какво е кохезионна политика. Те няма как да бъдат полезни в отговорите на тези 11 въпроса, защото въпросите бяха колкото и достъпни и прости на пръв поглед, толкова изискват познание и ориентация. Все пак ти трябва да знаеш какво е допустимо да се финансира според правилата за кохезионна политика и оттам вече да прецениш и да посочиш, да избереш от дадените възможности като отговор във всеки един от въпросите. Трябва да кажа, че нашата анкета е попълнена от общо 35 души експерти на територията на област Шумен. Имаме представители, по-голямата част от представителите са от големия град, но почти толкова са представителите и от региона, от така наречените селски общини, които оперират с фондове и програми, работят и имат представа от това какво се финансира.
Възрастовия състав, по-голямата част от участниците са в категорията 30-60 години. Това са активните хора, всъщност. По-малко са до 29 и над 60 години. Това, което така като акценти бих посочила преди да кажа резултатите, на първо място анкетата трябваше да покаже каква е представата, общата представа на хората, съобразно приоритетите на кохезионната политика за следващия програмен период, а те са дадени последния начин. Например, един от приоритетите, който предлага Европейската комисия, е Европа по-близка до гражданите, което означава устойчиво и интегрирано развитие на градските, селските и крайбрежните зони чрез местни инициативи. Това е един приоритет. Другия приоритет е Европа по-близка до гражданите. По-свързана Европа, извинете. Европа по-свързана Европа, това е втория приоритет. Другия приоритет, нали, тук се има предвид осигуряване на мобилност, информационни и комуникационни технологии, свързаност на регионите. Другия приоритет е по-зелена и екологична Европа. Разбира се, като следващ приоритет е по-интелигентна Европа. И сами разбирате, че хората, които не са запознати и не знаят какво се влага в този приоритет, просто така от посочване не могат да се ориентират. Затова според експертите, които попълниха анкетата, така общата визия за региона е Европа да е по-близка до гражданите за регион Шумен. Тоест да има повече мерки, повече средства за устойчиво и интегрирано развитие на градските, селските и крайбрежните зони чрез местни инициативи. И почти се прелива с следващия приоритет по-свързана Европа, където е мобилността, където са информационните и комуникационни технологии. След това вече подреждат по-зелена Европа и по-интелигентна Европа. Така е като обща визия. Другите въпроси са вече малко по-специфични и ориентирани по области, като се започне с това как да подкрепят фондовете областта на образованието, в какво да се инвестират средства, как да подкрепят заетостта, социалното включване и здравеопазването във вашия регион, как да се подкрепят предприятията във вашия регион до 2027, как да се финансира околната среда, селското стопанство и като цяло какви са резултатите, които очаквате да видите през 2027 година във вашия регион. Това е общата картина на анкетата. И сега накратко за всяка една от тези области. В областта на образованието, според хората, които попълниха, трябва да се създават и укрепват партньорства между висшето образование, предприятията и сектора на научните изследвания. Според попълнилите анкетата, трябва да има категорична подкрепа на фондовете за разработване на адекватни учебни планове и програми за всички нива на образованието. Трябва с парите от фондовете да се повишава качеството на средното образование и да се насърчава използването на информационни и комуникационни технологии в образователния процес. По отношение на заетостта, социалното включване и здравеопазването, хората смятат, че трябва да се инвестира в мерки срещу бедността и социалното изключване. Всъщност, тук отварям една скоба, за да се върна към началото на анкетата, където пропуснах да отбележа, че един от въпросите беше кои са най-големите проблеми във вашия регион. Хората посочват като основен проблем в региона безработицата и социалното изключване, както и бедността. Тези три, така да се каже, почти равнопоставени от тях проблема, виждате, че намират отражението си после по области, когато трябва да се предлага на къде да се финансира и какво да се подпомага с подкрепата на фондовете. Затова и по отношение на заетостта, хората не само, че искат повече мерки срещу бедността и социалното включване, но също така и подкрепа от фондовете за предоставяне на услуги от първа необходимост, здравни и социални услуги, жилищно настаняване. Също така и инвестиции, насърчаващи иновативни практики, самостоятелна заетост, предприемачество и мобилност. По отношение на българските предприятия, се счита, че трябва да бъде подобрена връзката образование-бизнес, а инвестиции трябва да се правят в технологична модернизация на предприятията според хората и във въвеждането на електронно управление и намаляване на регулаторни и лицензионни режими за бизнеса. По отношение на околната среда, основните инвестиции според анкетираните трябва да бъдат за запазване на природните ресурси и за пречиствателни станции.
Също така трябва да се инвестира в по-екологосъобразни форми на транспорт и поставяне на по-строги екологични норми за промишлеността. По отношение на селското стопанство, основните инвестиции според хората трябва да бъдат в подпомагане на млади фермери и в биологично земеделие. И като цяло, според така анкетираните, бъдещата роля на европейските фондове за развитие на региона трябва да бъде основно в регионалната, образователната, социалната, здравната инфраструктура, пътната инфраструктура трябва да се поддържа със средства от фондовете и да се насочат инвестиции към обезлюдяващите се райони. Защото, нека да си го признаем, това си е, както изглежда всеобщ проблем, така го има и тук на нашата територия. Как ще се реализират тези идеи в новия програмен период? Тоест, каква е съдбата на тази анкета от тук нататък? Ние представихме всички тези резултати на Централното координационно звено, както са направили, разбрах и колегите от страната. И от тук нататък вече тяхна е грижата за обобщаването и за отразяването на всички тези обществени нагласи в новите програми. Вие видяхте тук във всичко, което изговорих, се вижда и как да изглежда новата програма за развитие на селските райони, нали, когато говорим за селското стопанство, как да изглежда региони в растеж, на къде да се насочат инфраструктурните инвестиции, евентуално наука и образование за интелигентен растеж. Сега имената може би няма да са същите на тези програми, но все пак те трябва да преценят на фона на картината в страната колко програми евентуално ще има и в каква насока да бъдат включени тези предложения. Добре, благодаря ти много, Галя, за информацията, която предоставя на нашите зрители. До края на годината ще се видим поне още веднъж, за да обобщиш всичко, което е станало и да видим по-нататък как ще се развива съдбата и на самия информационен център, тъй като проектът завършва на 31 декември. Благодаря. Надяваме се, че идеята ще бъде продължена, защото полезността е факт, очевидно. Благодаря много. И аз ти благодаря, Гали, и ти желая приятна работа и успех. Уважаеми зрители, а сега ще видите видеоматериала, който подготвиха за вас нашите колеги Нетка Тунева, оператора Николай Георгиев. Ще видите изявлението на министър Красимир Вълчев по повод един много важен проблем за хората, които подлежат на образование, а именно максимално включване на децата, подлежащи на участие в детска градина и в училище. Вижте какво каза министър Вълчев за това какво прави министерството, какви са резултатите и какво още трябва да бъде направено, за да се реши този наистина фундаментален за нашето образование проблем. Господин министър, какви са предизвикателствата пред малките и големите общини по отношение на механизма за включване на децата в образователната система активно? Предизвикателства са сходни и в малки и в големи общини работи механизма. Дори бих казал, че в малките общини се постига по-лесно координация. Всички деца се знаят, имат информация от училища, имат лична ангажираност. В един голям квартал в един голям град с голям обособен квартал е по-трудно да се следят всички деца. Когато едно дете се върне от чужбина, училища имат информация в селата. Най-лесно се установява това, но и в малките градове имаме достатъчно информация. Иначе трудности пред по-малките общини са свързани с недостига на деца и с по-малките възможности, които по принцип има, но това, което тук разбрах с задоволство е, че всички дейности са обезпечени, осигурени, организирани добре, общината е подпомогнала в много голяма степен образователните институции и дейности за подкрепа са организирани и механизма е организиран добре, дейности по интереси също така има в училища. Така че като цяло тук в Смядово имаме относително добри резултати. Има ли някакъв модел, който... ...в страната по отношение на прибиране на ученици и в същото време има ли стимули за тези общини, че са успели да приберат повече ученици в училище? Нямаме такава класация. Това, което в момента правим е за всички образователни институции да има система от показатели, която да мери напредъка, в това число и за обхващането на,
на децата, тази териториална отговорност, която имаме на общините, ние се опитваме да я направим и като териториална отговорност на образователните институции по механизма. Вече имаме райони на обхват на всяка една детска градина за децата в предучилищна възраст, за училища, които обучават в основен етап, първи, седми клас, имат райони на обхват и за гимназиите, така че когато едно дете се появи на територията на района, това нещо се канализира през информационната система и механизмът реагира. Значителен е проблема след седми клас, защото тогава се губи проследимост, в известна степен се губи проследимост за децата, особено в големите градове, там където се разпръсват при много училища и за това работим. Общините трябва да бъдат подпомогнати по принцип в усилията. Ние подпомагаме образователните институции, като по-специално тези с концентрация на деца и ученици от уязвими групи, с допълнителни средства. Както ви казах, ще ги насърчаваме и чрез тази система от показатели. С общините до година ще ги подпомагаме, големите общини, за мерки за десегрегация, там където трябва да се провеждат програми за десегрегация, да ни се увеличава броя на сегрегираните училища. Имаме много добро взаимодействие с почти всички общини. Остават предизвикателствата, може би в най-големите общини, тези в които са концентрирани най-много деца от проблемни групи. Бих казал, там където са най-проблемните групи. Тук в Смядово, това, което също така разбрах, е, че явно пред предходните години, десетилетия, е работено в по-голяма степен с родителите. Днес тук ни са родителите, които имат най-липсващо отношение към образованието. Имаме обаче райони, в които имаме много такива родители, които не само не осигуряват правото самообразование на децата, това да присъстват в училище, понякога дори ги спират. И там трябва да се работи много повече с тези родители, много повече ежедневни усилия да се полагат, много по-често в екипа, всеки път в екипа да бъде и служители на Министерство на вътрешните работи. Каква бройка на прибраните ученици и до кога всъщност в рамките на учебната година работи един такъв механизъм? Той механизъм трябва да е постоянен. Миналата година ние затръгнахме от това да идентифицираме всички деца, които липсваха в образователната система, нашата информационна система за учениците, децата и учениците в образователните институции, къде са и дали им се упражнява правото на образование. Установихме нещо, което знаем и предварително, но не и за всяко едно дете, установихме, че голяма част от тях са в чужбина. Бяха включени миналата година 24 000 деца, 2000 от тях отпаднаха повторно. Тази година още 9 000 са включени, т.е. имаме 31 000 деца, които са допълнително включени. В същото време пък имаме други, които са били включени, но са напуснали образователната система. 12 000, от които 8 000 са заминали в чужбина. Това го имахме и предходните години, дори броя ежегодно на децата, които са заминали в чужбина, са били 10-12 хиляди. Сега имаме едно намаляване на броя на децата, които напускат страната, но въпреки това имаме отрицателна нетна миграция навън. Имаме епизодична миграция, ходят, връщат се. Усилията на механизма трябва да са занапред върху ежедневната посещаемост, ефективното включване на децата в училище. Факт е, че тези деца, които сме записали, си остават рискове. И не само те, ние имаме значително повече рискови деца от тези, може би над 60 000, които трябва да се полагат комплексни грижи от различни институции, които да обменят информация чрез механизма, да работят заедно, да осигуряват ежедневното им присъствие. В момента в почти всяка, във всички области имаме поне едно училище, което мога да кажа, че е проблемно от гледна точка на ежедневната посещаемост на децата в училище. И екипите ходят, ако не ежедневно, то много-много често в домовете да убеждават родителите, да видят дали действително са болни, дали са в... защо не са в училище. Има ли идея Министерството да стимулира по някакъв начин родителите на семействата на децата, които отпадат от училище? То също с механизма това включва. Преди всичко включва работа с родителите, убеждаване на родителите, колко е важно за децата им да бъдат образовани. След това, разбира се, работа с самите деца, които ще бъдат утрешните родители. Ние имаме и
социално-икономически причини, имаме и социално-културни причини. Те вече са взаимно свързани. Когато родителите са бедни, това често е резултат на културата на липса на отношение към образованието и обратното. Ако те са бедни, това възпроизвежда тази култура и тук съответно държава да се намесва. Тя се намесва първо с всичките си институции, така че да първо да убеди, второ да принуди родителите да осигурят правото на децата си на образование и след това да ги подпомогне. Който от нова година, забелязвате ли вече повишен интерес към учителската професия? Да, забелязваме определено. Имаме повишена брой на кандидат-студентите в професионалните направления, които се завършат с придобиване на педагогическа правоспособност. Имаме интереси към следдипломните квалификации за придобиване на учителска правоспособност. Имаме повишено търсени от страна на хора, които са завършени с педагогическо образование, с придобиване на педагогическа правоспособност, но не се включили в образователната система или пък такива, които са излезли на по-ранен етап, сега искат да се върнат в образователната система. Важно е не само да имаме достатъчно учители, важно е да подберем по-добрите от тях, важно е по-добрите ученици да се включат в педагогическо образование, защото няма по-важен фактор в системата на образованието от учителя, от добрия и мотивиран учител. Той е основният фактор за качествено образование, пък съответно, ако имаме добро образование, ще имаме добри специалисти по всички останали професии. Тоест, учителите са най-важни, ние това сме казали и с бюджета, това сме казали и с намерението си да увеличим двойно възнаграждението. Има ли интерес към преквалифициране на педагозите като ресурсни учители? Това по-скоро нямам, не мога да ви предоставя обобщена информация, но със сигурност една от групата педагогически специалисти, на които имаме недостиг, това са ресурсните учители, се остава предизвикателство пред нас. Вие предполагам, знаете, анонсирахме вече, ще стартираме една програма за допълнително обучение за придобиване на учителска правоспособност за най-проблемните дисциплини. Там ще включим и ресурсните учители. Тази програма ще включва финансиране на придобиване педагогическа правоспособност на специалисти, които са завършили висше образование в друга сфера. Това ще включва и ресурсни учители, но учители по математика, по химия, по физика, които са най-проблемни, както пък и за дисциплини, които не винаги може да се сформира норма, примерно учители по религия, четирите по история и по философия да могат да преподават религия. Или пък в малките училища, учителя по химия да може да преподава физика, ако няма правоспособност по това и така нататък. Както и да ще създадем съобразен корпус от хора, които са съгласни да бъдат насочени към определени най-проблемни училища, специално подготвени учители да работят с най-проблемните училища срещу допълнително възнаграждение. Началото на следващата година със следващия бюджет ще гласуваме нови национални програми. Благодаря ви, уважаеми зрители, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип хубави почивни дни. Ще се видим отново в понеделник. До тогава, приятна вечер!